Тази задача решавали ли сте я в училище? Или не си спомняш? Не. Не си спомням. Добре. Чертежа представлява една отсечка, в която 15 675 броя. Добре. Следващата отсечка, която виждаш, какво се оказва? Тя по-къса или по-дълга е? Тя е по-къса. С колко? С 7321 броя, което означава, че второто нещо ще е повече или по-малко от първото. По-малко. Именно с 7321. В случая става въпрос за някакъв брой. Вече ти сама ще прецениш брой на какво ще бъде. И освен това имаш трета отсечка. Тя каква е? По-къса или по-дълга? По-дълга е. По-дълга е. С колко и от коя отсечка? С 5231 от коя? Втората. От втората отсечка. И сега тук има още един въпросителен знак, който ще ни помага да съставим въпроса. Значи, колко неща имаш? 1, 2, 3. Нали така? Да. Имаш 3 отсечки, значи имаш някакъв брой от 3 различни вида неща. Може да бъдат какво в печатницата, какво могат да отпечатват? Книги. Може, но трябва да бъдат различни неща. Може да бъде книги, списания и още едно трето нещо. Какво да бъде? Вестници. Вестници. Добре. Значи, щом имаме 3 отсечки, имаме 3 различни неща. Може да бъде така. Добре. Кое знаем със сигурност? Знаем със сигурност, че в печатница. Общо са в една печатница. Значи, общо знаем дължината на първата отсечка. Следователно, започваме да съставяме задачата. И така, как ще решиш задачата? Ето както този чертеж ще успя да съставиш. Да? 15675 ще извадим 7321, защото книгите са повече с 7321 от списанията. Така. 5 минус 1 е 4, 7 минус 2 е 5, 6 минус 3 е 3, 5 минус 7 не може, взимаме една единица от 10 хилядите, 8 минус 7 е равно на 8 и остава 0. Напишем 8354 броя сам списания. Така. Какво правим после? За да намерим вестниците, 8354 плюс 5000 плюс 5231 е равно на 4 плюс 1 е 5, 5 плюс 3 е 8, 3 плюс 2 е 5, 8 плюс 5 е равно на 13. 13585 са вестниците. Така, броя на вестниците. Добре. Решихме ли задачата? Не, трябва да намерим колко общо са отпечатаното. Добре. 15675 плюс 8351 плюс и 354. Да, и 354 плюс 13585. Така. 5 плюс 5
е 10, плюс 4 14, пишем 4 1 на ум, 7 и 1 е 8, плюс 5 13, 8 плюс 8 е 16, плюс 5 е равно на 21, пишем 1 и 2 на ум, 3 плюс 2 е 5, плюс 6 е 11, плюс 5 е равно на 16. Пишем 6 и 1 на ум. 1 плюс 5 е 6 плюс 3 е 9. 9 плюс 8 е равно на 17. Пишем 7 и 1 на ум. 1 плюс 1 плюс 1 е 3. 37 614 са общо печата. Отпечатаното? Да, в тази печатница. И така, значи да обобщим. Днес с какво упражнихме? Събиране и изваждане на естествените числа с преминаване. Основна тема. Текстовите задачи, които ти бяха най-трудни, с онази объркваща дума, които са, с толкова повече, за което ти трябваше да съобразиш, че следващото нещо ще е с толкова по-малко, с което се справи отлично. Решихме една задача за намиране на неизвестно събираемо, малко по-осложнен вариант, което припомнихме, и съставяне на текстова задача по даден чертеж. Така, въпроси имаш ли? Не.